Веднага след интро видеото получих въпрос от Павката Сидеров, познат с целодневната си активност по пътеките на Велинград. Ето и какво ме пита. Видях поста ти от днес и реших да питам за събитията около БКЛ 2020-2021 година, кой и защо саботира процеса по съживяването на сдружението, увеличаването на членската маса и дейности и насочването му към МТБ инфраструктурата. Реших, че Павката и всички вие заслужавате отговор на този въпрос, въпреки че загатвам темата Българска колездачна лига в епизод 1, който вече видяхте, но някак е трудно да разкаже човек всичко за толкова кратко време, за такъв дълъг период. Но пък темата е важна, както по отношение на самата колездачна лига, така и по принцип по отношение на всички събития, които се случиха около БКС и федерацията след това. Кратка предистория. Българска колездачна лига бе създадена през 2015 година по инициатива основно на Дани, който седи тук, и Ема, които вече бяхме направили серии от състезания в градските серии, основно. Тя беше естественият отговор на разпадащия се БКС, неглижирането на МТБ дисциплините в годините и все по-разрастващата се МТБ сцена. Започнаха да се появяват все повече трасета, все повече хора, като те Павка, например, които искат да развият дадена зона и да превърнат в байк дестинация. Тогава се събрахме 9 души в една пицария и започнахме много амбициозно, поне там, където бяхме силни към този момент. Започнахме да правим правилници за провеждане на състезания, редяхме календари, търсихме и намирахме спонсори, от които се възползваха всички организатори, както и всички, които участваха в състезанията. Не забравяхме и другата цел, и тя беше именно нещата, които Павката ме пита, инфраструктурата и администрирането на спорта, на планинския туризъм и на всичко, което е свързано с нашия любим спорт. Ти, Павка, знаеш, но може би много хора не знаят, че именно с БКЛ и с множество клубове бяха подписани меморандум за сътрудничество с Изпълнителна агенция по горите, който постави началото на много други процеси, включително и последствия по отношение на маркировки или способства за решаването на всякакви казуси в планината. Никога не е било лесно. Спорили сме между нас, но се опитвахме някак да допълним празнините, които заеха навсякъде. Състезателната част вървеше много добре, като умело успявахме да заместим, макар и неформално, липсата на работеща федерация. От началото на Българска колездачна лига, в нея членове са в лично качество множество хора. Ще стане на въпрос общия брой в един момент достигна 19, но в нея в лично качество членове са господата Антон Ностев, който е председател и до днес, и Ивайло Делийски, а като клубове са Рамбайкс и Драк, както и много други клубове, но споменавам тях и после ще стане ясно много добре защо ги споменавам. И до някъде това ще даде отговор на този въпрос. Така, да се върна на въпроса. През 2019 година БФК вече бе факт, а съвсем в началото на 2020 година БФК вече имаше и лиценз от Министерството на младежта и спорта, т.е. беше дадено началото на нещо, което да администрира колесенето. Според част от членовете на БКЛ, от БКЛ вече нямаше нужда. Не помня, Павка, дали ти присъства на това общо събрание. Обръщам се към теб, защото ти задаваш въпроса, но той касае всички ни. Не помня дали ти присъства на това общо събрание, на което се реши, че Българска колездачна лига ще бъде замразена, председателя сменен, но тогава аз лично ясно заявих, че при наличието на БФК, Българска колездачна лига не е излишна и после ще трябва да прекрати всякаква административна дейност по отношение на провежданата състезания, но всичко друго с развитието на маунтинбайк сцената следва да стане приоритет на хората, които искат да правят това, а не на тези, за които това да се превърне в вменено задължение, както може би се получи до някаква степен. Като допълнение бяха спестени
посредством основно състезателната част, около между 2 и 2500 лева от спонсорства по време на състезания, тъй като цяло те дойдоха от основно генералния ни спонсор. Тогава на това общо събрание, като вече стана ясно, че Българска колездачна лига ще бъде с замразена дейност, предложих тези пари да бъдат използвани първо за развитието на колездачната лига и ако се приеме, че ще се замрази, то тези пари, тъй като идват от състезания, да бъдат вложени основно в състезания и с тях да бъдат закупени гишети и в последствие да бъдат дарени на Българска федерация колездене, като Българска федерация колездене да ги ползва и да ги предоставя безвъзмездно на организаторите, за да може те да бъдат облагодетелствани и по някакъв начин да им бъде улеснен техния бюджет. Доста хора биха се възползвали, с това можеше да бъдат закупени между тогава нещо в порядъка около 20 дюшека щеха да се съберат, които особено за 90% от местата щеха да бъдат абсолютно достатъчни. Имената, които споменах малко по-рано, бяха категорични и стигнаха до там, че да предложат Българска колездачна лига да бъде направо ликвидирана, да бъде закрита. И се радвам, че останалите успяхме да ги убедим тя да бъде просто със замразена дейност, докато се реши какво да се прави, включително и това да се насочи активната дейност именно към това да се развива инфраструктура, да се подпомага развитието на маунтинбайк сцената и да се създават условия за по-устойчиво развитие на колезденето, дори само като туризъм, извън състезателната дейност. Въпреки това съзнавам, че в онзи момент това бе началото на края. Началото на края, защото някаква част от хората си бяха решили, бяха си наумили, че това така ще стане и че Българска колездачна лига няма никакъв смисъл от нея, въпреки че нейното име седи и до ден днешен под множество документи, свързани именно с развитието на нещата, които ме питаш. Споменах лицата Антон Настев и Ивайло Делийски, тъй като през изминалата 2025 година същите се опитаха да изфабрикуват проведено общо събрание на Българска колездачна лига, което да приеме решение БКЛ да бъде обявена за ликвидация. И изфабрикуваха защото справка в Търговския регистър днес показва, че нито едно от решенията, които взехме 2021 година, не е вписано. Включително и смяната на председателя. Добре, знам, че се направиха много опити от човека, който трябваше да направи вписването, това да се случи, но нещата бяха силно неглижирани и от страна на господин Антон Настев, който бе тогава председател и отговорен за вписването. Той до ден днешен е в председател и може би това е причината да иска да изфабрикува прекратяването на дейността, ликвидацията на Българска колездачна лига, просто за да се отърве от отговорност. Нещо, за което, честно казано, го разбирам. Обаче, пак в справка в Търговския регистър става ясно, че в последния списък с членове е съставен от 19 члена, сред които индивидуални членове, в смисъл в лично качество, и клубове. Ще ги видите в документите. Обаче, по някаква причина, на провелото се уж събрание през 2025 година, са само 9 и това са само членовете на управителния съвет, след които е и моето име. Честно казвам, нямам идея дали наистина има такава сбирка. Бях в големи кавички призован през втората половина на годината, чрез някакъв имейл, доста след въображаемата дата, която после разбрах на общото събрание, да оправим някакви документи. Каквото и да значи това нещо. Резултатът е, че в всичките протоколи, само аз не съм подписан в този протокол, явно е трябвало да се подпише по този протокол, но пък нито има официален имейл,
към 19-те члена на Българска колездачна лига, нито има нещо, което да дава знак, че това е направено с цел всички членове да бъдат информирани и да се вземе независимо какво решение, включително дали да бъде ликвидирана Българска колездачна лига. Според Антон Настев и Ивайло Делийски съм информиран още декември 2024 за това общо събрание, като видиш и същите са дошли на вратата на офиса на управлявана от мен фирма, която обаче е основана в февруари 2025 година. Как са разбрали къде е вратата, къде е офиса, нямам никаква идея, но това за мен е впечатляващо безочие и безпардонност, за което са сезирани правораздавателните органи и за което всички ние 19 трябва да потърсим отговорност от отговорните лица. Независимо дали искаме или не искаме да има Българска колездачна лига. И така, в заключение, Павка, в заключение и към всички останали, хората се познават по делата им, а не по приказките им. Трябва да стане ясно, че погледнато през призмата на времето и фактите, участието на някои хора в Българска колездачна лига може би е имало и друга цел. При клатещия БКС контролът на бъдещата федерация да бъде в подходящите ръце или просто или те да бъдат близко до събитията, свързани с развитието на маунтинбайк. Всъщност аз считам явно и сега след време, много ми е трудно да го кажа това нещо, но това е за мен ясен факт. За някои хора, свързани с Българска колездачна лига, явно развитието на маунтинбайка никога не е било приоритет. Всичко е било приказки. Споменах именно клубове, споменах клуб Драк, споменах клуб Рамбайкс и Антон Настев. Искам да припомня, че Антон Настев беше член на Българска федерация колезене на управителния съвет, а пък по същото време, когато той бе член, тогава начало на Българска федерация колезене беше господин Драгомир Кузов и като крайно точно там се реализира модела на пълен контрол, за който очаквах и виждах, че ще се получи, а именно тогава офисът на БФК беше в офиса на фирма Веломания. Счетоводителът на Веломания, техническият секретар без решение на управителния съвет беше служител на ДРАК, юристът и председател на дисциплинарната комисия Мирна Прахъмо беше член на управителния съвет на клуб ДРАК, а член на дисциплинарната комисия беше Ивайло Делийски, който беше член на управителния съвет на спортен клуб ДРАК. Както казах преди малко, той бе и член на Българска колездачна лига. Никога, честно казано, никога няма да спра да съжалявам за всичко, което се случи с Българска колездачна лига и точно това, което ме питаш ти. Цялото това развитие, всичко това, за което ти говориш и ти, което можеше да се случи тогава, зависеше от инициативата на хората да се случи това нещо. То не се случи. И до ден днешен обаче, името на Българска колездачна лига е част от официална кореспонденция между институции, свързани с развитието на планинския туризъм. Успявам да достигна до някаква част от информацията по един или друг начин, но кой знае колко неща можеше да свършим, кой знае колко възможности можехме да използваме, ако част от колегите ми в Българска колездачна лига не бяха решили да я убият. Така че отговорът на твоя въпрос, Павка, е тъжен. Българска колездачна лига е факт, че умря.